Здравейте всички! Намираме се в Благоевград, България, местността Кръста. Моят приятел Кристиан Джордж ме помоли да говоря за мечтите ми, My Dreams. Моите мечти са да мога да пътувам където си искам, да обиколя целия свят, да мога да зарадвам родителите си, в смисъл да мога да им купя всичко, което искат, или да им подаря различни почивки, просто те да са щастливи по някакъв начин, да ги изненадвам с неща, да ги радвам, да видим, че са щастливи, по някакъв начин да им се отблагодаря за всичко, което са направили за мен и за брат ми, да може да просто те са работили цял живот и искам по някакъв начин да им се отблагодаря. Не да... Просто да може всичко, което... Те обичат много да ходят на концерти, обичат да слушат музика, да им купа билети за някакъв концерт, примерно техни любими артисти, изпълнители, да идат. И майка ми много иска да иде във Франция. Това ми е мечта, за да майка ми във Франция. Да купя самолет на мама и яхта на тата. Това са... Да мога да... Като искам нещо, да им го взимам. Това да са ми мечтите. Да постигна всичко, което искам. Това беше за моя приятел Джордж, който е голям пътешественик, Кристиан Джордж. И също като него много искам да пътешествам, да обиколя различни страни, да мога да отида по всяко време на годината, където си поискам. И да науча неща за страната и да обикалям. Не просто, примерно, най-големите градове, ами, примерно, Тайланд бих посетил, Япония, заради каратето. И така. Поздрави!